Здравейте, аз съм Duckface и сигурно повечето хора знаете TNT Canyon какво е в Minecraft. Да, днес няма ви покажа TNT Canyon, ще ви покажа Sand Canyon, който се прави доста лесен начин. И не знам дали бачка, но ще правя. Това ми трябва. Да, така. Копаете си там колкото дупки ви трябват. В принцип, докато водата не спре да тече. Ей тук. Поставяте пистън. Мисля, че беха толкова. Така. Така. И това така. Нямам си никакъв спомен. Така. Само го направя на ден. Time set 0. Тук правите така. TNT. И трябва да наглася тази ракета. Абе, да видим така да ще стане. Цък. Не. Още едно рано. Е така. И така не става. Значи... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 репитера с по 4 тикчета. Да, 7 репитера с по 4 тикчета и виждате си стрелва. Изстрелва се само когато е във въздуха санда. Мек докато пада и... Ду. Много е готино да гледате как лети. Пада тук. И мога да го направя доста интересно, вижте сега. Няма се занимавам. Аз бях Duckface и да, надей че гледахте този клип. Не ви харесва, дайте коментар и така нататък. Чао.